Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Hello Neighbor, Hide and Seek. Преди да започнем да ви напомня, че днес цял ден съм на живо, така че ако искате да ме гледате, линк към стрима може да намерите долу в описанието. Също така, ако се нуждаете от компютърни компоненти, може да използвате Ardes и промокода PACTA за 3% отстъпка в техния сайт. А сега, добре дошли отново в тази джунгла. Вече знам какво трябва да направя. И ще гледам да приключа по-бързо с тази стая, защото доста време се позабавихме. Все пак това ми е едва първата част от тази нова игра. И затова ми е малко по-трудно. Така, това, което трябва да направя сега, е да сваля ето това пиленце, което си лети. О, уцелих го! Доста бързичко. Ето така, идвам при теб. Але, хоп! Мале какво око има. Така, другото нещо, което трябва да направя е да се кача на гардероба и да сваля една маймуна от дървото, която реално не се вижда. За тази цел обаче... Това малко дете отрови ми живота, разкарай се от тука, бе! Май ме загуби. Не. Трябва да взема този камък и да го прехвърля ето там. След което отново се връщам тук, за да полетя. Това няма да спре да ме гони. Окей. Както и да е, ще му се измъкна, предполагам. Не трябва да ме хваща. Не искам да ми краде от играчките. Пак ме подгони, спри бе дете, леле, колко си нагло само. Така, време за полет. Кацаме ето тук. И просто трябва да стрелям по дървото, докато маймунката не изпадне. Олеле, аз изпаднах обаче. Какво стана, бе? А! Падна! Окей. Ей така от нищото просто изпадна. Супер. Мале, каква дебела маймуна само. Окей. Това са обаче само две играчки. А на нас ни трябват още! Ето тук виждам, че не съм взел една играчка, която стои на ръба на гардероба. Паднах. Няма що. Оу, детето. Така. Ще го бия. Стой, тигре, стой. Няма да ме ядеш. Лети! Уху! Сега трябва да бъда по-внимателен. Опала. О! Това беше на косъм. Така, вземам тази играчка и се досетих къде другаде може да бъде последната. Така, тъй като знаете, че имаше една кофа, от която няма излизане, и мисля, че последната играчка е там, защото аз намерих една там. И да, вътре имаше нещо. Не. Ще успея ли да вляза така в кофата? А, не, това е кашонче. Ау, не играчка. Лошо. Хора, тъй като така и не успях да открия онази липсваща играчка, наложи се да рестартирам нивото и в момента съм на път да гръмна онова пиленце във въздуха и да приключа с това ниво. Часовникът би трябвало вече да е почти до 12, точно така. Единствено то ми остава. Много тъпо са го направили, така че детето да взема играчките и да ги поставя на някакви рандом места, които посмъртно да не мога да открия. Така, думнахме пиленцето за втори път. Съжалявам много. Вземам те и с бясна скорост към финала. Забавих се много време на това ниво. Отвратително беше, нямам думи. Поставям го и... Дзън! Майката идва. Защо си с токчета у дома? Брей, модерна работа. Сега пък ще обядваме. Това малко не ми харесва. Ще свърши зле според мен. Филийки хляб. Така, нека видим какво ще се случи сега. Детето краде? Какво е това, бе? Каква е тази сцена? Нещо си играят май. Оу! Еха!
добре пресъздадено. Пак започваме да играем на криеница. Сега къде ще вляза? В Нью Йорк Сити, защо пък не? Ами аз допреди малко не знаех какво да правя, пък сега съвсем. Този знак ми казва да завия наляво, окей. Само че тук има някакви неща, които се движат, я да видя какво е това. Шабо! Не! Боже мой! Защо свириш ми, приятел? Какво ти направих? Ще ме побъркат тези. Така... Интересно, къде ли мога да се крия? Никаква идея. Тук имаме компютър. Фенерче, което ще ми бъде полезно според мен, защото адски тъмно... Не! Чичко полицай! Не! Остави ме, моля ти се! Ух, спри да свириш! Мале... Усещам, че това ниво ще бъде още по-отвратително. В момента си играем на полицай кръци. И има цивилни, които ме издават. Май влязох в банка. Я да видя. Мали, някаква аларма се включи. Трябва да крада пари. Тук има някакъв код. Хора, никаква идея какво направих, но го отключих. А, what? Аз мога да отключа всяко нещо. Ще оставя този фенер. Изпотрябвал ми е. Предпочитам парите. Тук има ли още? Не знам. Какво? Заключен съм. Ами сега какво правя? Тук е празно. Ами тук и тук е празно. Добре. Добре, успях да се измъкна. А къде трябва да ги оставя тези пари обаче? Някъде около онзи часовник. Това е главната... Окей, ето го часовника. Бабо, не ми свири! Ето е и кошницата. Супер, само че полицая ме гони. Или поне аз така си мисля. Опала. Дрън. Готово. 4 пъти. Трябва да обера още банки, предполагам. Ето тази кола има знака. Опа, я да видим. Да, бях сигурен. Не точно сигурен, но предположих. Като цяло това ниво, въпреки че ми изглеждаше по-трудно, май ще се окаже наистина доста по-лесно от предното. Така, тук какво трябва да направя? Това е! Не, изпортиха ме! Чакайте, махам се от тук. Да си намеря кошницата. Мале... Единственото по-гадно... разминах се с полицая. Този ми свири. Ето там е кошницата, видях я. Окей, я да видим сега колко часа... Мале! Прегазиха ме! Абе, полицай! Не трябва ли сега да го губиш, бе? Едва му целях. Качвам се тук. Ето така. И... оставяме парите. Опала. Само по 4 нося. Часът стана... Кво? Мръднали са едва 3 часа. Добре, това няма да бъде толкова лесно, колкото предполагах. Влизам тук. И... Охо. Я вижте къде крият парите. Така. Промъквам се като мишка. Незабелязан. Вземам тези пари. Къде друга дима? Я да видим ето насам. Чакайте. Това идва. Така. Вземам и тези.
Окей, не ме вижда тази гадна табела. А, край, спортиха ме. Ужас, окей, да се умитам от тук. Мисля, че взех всички турбички. Интересно, че си говорят на джигитайски. Трябва да събера доста повече неща, отколкото на предната карта. Ах, това не ми харесва. Опала, поне ще забогатея. И... часовникът мръдна с лапа, някой ми свири. С колко мръдна? С черта и малко. Окей. Добре, вземам това фенерче, за да си светя. И просто ще се опитвам да влизам в която и да било сграда. Защото така като гледам в всяка сграда има пари. Я да отворим тук, не мога. Нека светне мъничко. Не мога да отварям тези шкафове, окей. Какво е това? Никаква идея. Но тук пари няма. Лошо. Той ме видя. Край, край, край. Стой, стой, стой. Свирчо, свирчо. Леле. Този долетя. Ух. Чакайте да тичам. Ето така на зигзаг. Хвана ме. Не. Парите ми. Ограбен съм. Нищо, че аз ги крада. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!